днес съм решил да снимам на Майнкрафт и ще ви покажа как да си направите едно лесно трапче. Ето така. Ще са нужни пистони, сигнална плоча, какво друго за примамка може чест и да започнем. Може да го направите с камъни и да сложите каменна плоча, да не се забелязва много. Така правите. После слагате някакво блокче, за да закриете тези. Не е нужно да е такова пни блокче, може да е цяло. И разбира се, отгоре слагаме същото по големина блокче. Така. Проверяваме дали може сами. Да, може. А сега не може. По средата може да сложите чест за примамка. Какво друго може да направите като къщичка. И това е един от капаните. Ето виждате някак се измъкнете. И това ще бъде за този. Не, ще ви покажа как се прави кошче. Това е лесно. Така. Чакайте. Така прави. Чакайте, нямаме стъкло. Отварят, не. Извинете, обърках се. Така. Така. Сега ще ни трябва малко ресто. Значи, това е тук. Опа. Така. Ще го свържем с копче. Така и да вземем копчето. Ще трябва да отдигнем още едно. Така правите. Така. Това го прикривате. Кошчето е тук, значи може. Така правим. Това също ще го прикрием, за да не го изгори лавата. Не, така може се прекъсва. Така ще направим. Така.
И... топа няма място. И ми... сложим малата така. Тук ще вземем стъклото. Ще го запълним още малко. И правим така. Отваряме си го. Опа. Какво стана сега? Ето. Тук се е прекъснала връзката. Сиви, искаш да се звънне тата? Здравейте, приятели! Това... имах малко затруднение при кошчето. Успях да го поправя. Сега долу-горе ще покажа как се прави. Ще трябва леко обутало и стъкло. Първо слагаме буталото в стъклото. Закриваме отгоре. Подхваме малко надолу. Не съм сигурен дали може да има по-лесни начини, но аз ще го правя. Така. Така правим. Не. Тук ще мине ето така. Тук закриваме стената. И попаваме нагоре и нагоре. Тук правим същото, за да не си личи. След тук издигаме малка стеничка. Вземаме ръчката, поставям я. Чакайте. Тук има някакъв. Трябва още малко нагоре. Така. И сте готови. Ще ви трябва също и лава бъкет. Правите така. Се отваряте. Тук ако искате закривате така. Мен се вижда. И сте готови, имате кошче. И смятам това да бъде ютубъри, фенове, довиждане.